Сънувах странен сън, каза баба. Сънувах, че чакам писмо. Аз, която говорех само в крайен случай, попитах какъв ден беше в съня ти. Четвъртък. И бавно да спиш, да не се измориш, че утре е четвъртък. Най-дългия ден в седмицата. Добре, баба. Макар че беше четвъртък, баба пожела да й облека празнична рокля и да й направя епископска прическа. Никога не съм имала такова силно желание да се фотографирам. Премиерата е в четвъртък. Облечете си празнична рокля. Направете си епископска прическа, защото никога не съм имала такова силно желание да се фотографирам с вас.